Здравейте са! Това е трета част, я нещо натисна. И да, сега се опитвам да го махна това дърво. Гледай, Ян, прежи си пръстите. Добре, бе. Ян, не се държи така. От кога? Как те се научи? Не мога! Това е скорее. Ти какво си мислиш? Трябва да го направиш. Нещо се направя на повече от тази. Ама аз вече като видиш, че се пробвах и ти там се пробва на стената, но нито отказа, нито нищо. Така че... Но ти можеш да го направиш, просто не Много можеш. е трудно. Това има корени. Не да пробвам. Добре. То клип може да не е много дълъг. Гледай, не се почва. Да, ще го изкорених. Ще го изкорени. И как точно да... И... значи мислим това да е клипът. Да. И... Съжалявам просто, че без да исках натиснах нещо. Да, това ще е клипът разделен на 3 части. Или ако искаш, сега искаме всъщност преди да свърши клип. Айде да смачкаме. Не. Има тук и още гъби, ето вижте. Гъбички. Ай ги смачкаме. Виж едната е смачкаме. Ай я смачкаме. Глей, това ще ми е предизвикателство. Добре. Готово. Така. Чакай. Ей, тъс малкото да видиш какво ще ни направя. Така. Не беше хубаво да ги смачваш, все пак това са пак... Ето тук още една гъба. Къде? Тази е трудна. Има тук много гъби и си такива. Да. Така, значи, преди да свършим, пишете в коментарите за въпроси. Предизвикателство. За въпроси и предизвикателства. Да не са много гадни. Да, обаче напишете, примерно... Може да е само едно гадно. Но препоръчвам ви да не таковате гадни. Иначе ние ще си задаваме гадните. Вие не ги. Да, но... Но имаме позволение само на едно гадно. Да, имате позволение. Обаче... Имаме ние! Вас не ви предпочитаме. Пишете в коментарите, примерно Ян направи еди какво си, защото ако пишете само въпрос предизвикателство, кой ще трябва да го изпълни, не знаем. Може и за двамата. Да. Добре. Абонирайте се за нас, лайкнете клипа. Ако искате, между другото, написах днес един клип. Ако искате много да снимате с нас, можете да снимате, ще ви дадем скайпа. Фен скайпа. Само да знаете, че в фен скайпа ще снимаме... Аз ще направя една томбола в Pro Gaming, в фен скайпа. Ще направя една томбола. В фен скайпа няма да слагаш про. Не имам предвид. Фен скайпа, като слагам много хора, примерно като направят 100 човека или нещо такова, ще направя някаква томбола и някой от вас ще спечели примерно едно безплатно клипче с мен или с Анти, или с двамата. Вероятно ще е с двамата, защото ние сме решили, че ще снимаме, нали? Но трябва и двамата. Ян трябва да се подготви. За интрото. Интрото за сега ни е на лист нарисувано. Може да си довърши. Да. Значи, да знаете, че ще снимате с нас и ако ни харесате като абонат, като човек в Майнкрафт или в някоя игра, ще ви дадем постоянен достъп до скайповете ни, защото ако не ни харесате, след като снимате един клип с нас... но най-вероятно ще снимаме с хора и всъщност, които са се абонирали за нас, защото един абонат сега ни е важно да направим, така че моля ви се абонирайте се за нас. Да, в смисъл, моля ви. Gmail е в първия ми клип. Там пише влог, инфо за канала в този клип. Там в описанието има Gmail, да ми пишете там по това. Или в коментарите пишете ли на Gmail ми. Имам личен, имам и за клипове. Пишете ми за клиповете, ако искате нещо да снимате на личния ми. Да, и да знаете, пишете ни такова. Фен скайпа в този клип няма да го има, най-вероятно в следващия, който мисля, че ще е утре. Но утре сме, дали знаете, че днес е почивка и затова сме в парка. Днес сме почивка и да, това беше. Абонирайте се за нас, дайте положителен вод за клипа. Звучиш малко като знак, обаче. Много дреме, нещо като дреме. Копирайт. Без това пич. Копирайт. Обаче... да завършиме заедно. Чакай само да кажа последно. Значи обаче да знаете, че ако имаме много хора в фен скайпа, нямате шанс да снимате с нас, защото примерно около 100 човека, това е примерно... Фен скайпа ни всъщност няма да сме включени на скайп, само по едно време, всеки ден, само по определено време ще сме включени на фен скайпа
И вие трябва да се разберете това време, за да ни пишете нещо. Да, примерно. Но сега няма да ви го кажем, защото ако го кажем, Само да и кажете. почват всички да спамят. Първият човек в Skype, който Но чайте да ви предупредя. Мястото това ще е след 6 часа. Без да са фен Само Skype. да знаеш едно нещо. Анти, Да? аз ще влизам и по-рано да ви кажа. И едно много важно нещо, което трябва да ме чуете, хора. Значи, когато снимаме първият човек, който е влязъл в нашия фен Skype, ще снима с нас. Обаче, ако не ни Първият човек, който ние сме добавили в нашия фен Skype. и ако не ни хареса като абонат, след първия клип ние ще го блокнем. В смисъл, само един клип ще снимаме с него. Обаче, ако ни хареса, ще го оставим постоянен достъп до скайповете ни и ще може да снима доста клипове с нас. Да, и също на всеки 100 абоната, които ни давате, ще правим giveaway. Така че сега ако някой ден получим 100 абоната, ще изберем къде да правим giveaway в Minecraft, в World of Tanks или в интернет или някъде другаде. Giveaway ще правим. Да, обаче в интернет е малко вероятно да правим giveaway, че сървърите могат да влизат до 10-15 човека. Да, тъй че интернет би. Така. Но може на CSGO да правим. Добре, хора, това беше за клипа. Да, Ян, айде да свършим заедно. Пак започва да вали времето много променливо. Да. И това. Ай, чао. Бай. Чао.